за едно ново бъдеще, едно добро бъдеще на Благоверница. Какви са очакванията ви за до вечера? Благоречени ще изберат новото начало, благоречени ще изберат промяната, убеден съм в това. Какво бихте казали на всички благоверчани, които се страхуват да излязат да гласуват? Да излизат да гласуват. Аз през цялото време призовавам към това. Много важно е да излезат да бъдат активни, защото в моето управление ще продължат да бъдат активни. Тоест ще се чува техния глас? Със сигурност ще се чува техния глас. В един постоянен диалог с тях, в едно постоянно допитване, в едно постоянно изслушване и в една почтеност, каквато съм обещал. Вие вече ме започнах този диалог с кутията, която сложите в щаба си? Винаги съм бил диалогичен, такава е професията, такъв е характерът ми, такова е възпитанието ми. И така ще продължа да го правя и като мет. Добре, благодарим.